Победа! Победа! И имам удоволствието да ви кажа добре дошли на първата официална среща на генерал Румен Радев в София. Победа! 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 БСП! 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 Кандидатът за президент на БСП избра вас и точно този район, за да се представи в столицата. Добре дошъл и на господин Радев още веднъж. Заповядайте, господин Радев. Победа! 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 Заедно с него тук са и народният представител от 25-ти МИР, другаря Михаил Миков. Заповядайте, другаря Миков. Както и лидера на БСП София, Калоян Паргов. Заповядайте при мен, другари. Давам думата на депутата от 25-ти МИР, другаря Михаил Миков. Благодаря ти, другаря Ченчев. Добре дошъл, генерал Радев, в работническата, в истинската, в обикновената част на София. Победа! БСП! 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 Сега пред вас ще говори и лидера на БСП София, другаря Калоян Паргов. Заповядайте, другаря Паргов. Благодаря ти, Иване. Здравейте на всички в този дъждовен октомврийски ден. 25-ти многомандатен избирателен район е емблематичен с това, защото той съчетава всичко това, което през тези 26 години направиха дясното управление зад нас, а именно липса на перспектива, бедност, несанирани и рушащи се панелни блокове. За това на 6 ноември да кацнете победоносно на Дондуков 2. На добър час! Победа! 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 Тук е моментът да настъпи кулминацията. Днешният специален за него ден, празника на българската авиация. Той избра да бъде с нас. Заповядайте, генерал Радев. Заповядайте, господин президент. Ваши микрофона, ваши са и хора. Заповядайте. Скъпи приятели, нека първо ви поздравя с един много български празник. Това е празника на авиацията и българските военно-въздушни сили. Защото преди 104 години малка България отвори за света една нова славна история, в която със златни букви написа, че българският народ е инициативен, родолюбив и силен и в името на свободата е готов на всичко. Днес е време
отново да отворим страница в нашата история. Днес е време да решим, ще продължава ли България по пътя на националното унижение и разрухата на държавността? За проблемите на образованието и здравеопазването, на възрастните хора, за правата на българските граждани. Защото без решаването на тези проблеми няма сигурност и няма напредък. За инвестиции и решаване на проблемите в образование и здравеопазване и повече грижи за възрастните хора и за децата и най-вече нашите млади, които са навън и вече там раждат децата си и вече клоним от демографска криза към демографска катастрофа. Тези млади отново да препознаят България за свой дом, отново да гледат с надежда насам. Мога да ви обещая,